Какво означава за вас дума? Уют, най-вече. Малко по... По-подробно? Да. Да се чувстваш добре в къщата си, да харесва и на теб, и на хората, с които живееш. В смисъл да има някакъв компромис между визията и идеята и на двамата, или там колко човека живеят. Да е удобно. Практично. Супер.